Добро утро и от мен, уважаеми зрители. Днес ще си говорим за конспирации и защо българинът става все по-склонен да вярва на конспиративни теории, какви са белите линии в небето. Ще разговаряме за това с Димитър Ставрев, журналист от списание Криле. Но преди това, нека да видим едно кратко видео, в което обобщаваме конспиративните теории, които върлуват в интернет през изминалите няколко седмици. Последните няколко седмици в социалните мрежи се разрази буря от коментари относно следите в небето, които оставят самолетите. Привържениците на теорията за Chemtrails твърдят, че те са в резултат от разпръскване на отровни химикали. Депутат от Възраждане дори предложи да свика комисия в Народното събрание, за да разследва следите в небето. Припомняме, че само преди няколко месеца обаче самия лидер на Възраждане пусна шеговит пост, в който иронизира вярващите в Chemtrails, след който беше остро разкритикуван от редица свои почитатели. Разбира се, България не е уникална в това отношение. Американски известни личности, сред които Принс и Кайли Дженър, също са привърженици на теорията. Какви са белите линии, които виждаме в небето? Първо искам да кажа, че отговора ми има две страни. Едната ми е като гражданин, другата като инженер. Като гражданин да кажа, че ми направо впечатление, че теорията за Chemtrails, т.е. химически следи, Chemical Trails, винаги се активира, когато предстои да се вземе някакво нестандартно политическо решение. А вярата в тези теории конспиративни стана благодарение на дигиталната революция по края на 90-те години, когато всички хора можеха вече да получат информация от всякакви източници, всички могат да снимат и да пускат снимки в социалните мрежи и източните информация вече няма журналистическа етика и морал, т.е. златото право на BBC за три независими източника отпадне от тия някъде в небитието. Отговорен като инженер. Всъщност това не са никакви химически вещества, с които ни пръскат, неизвестно кой и защо, а това са кондиционни следи от движението на самолетите на голяма височина. На тази височина между 10 и 12 000 метра температурата е между минус 40 и минус 60 градуса по Целзий. При тази температура е нужно много малко количество влага, за да кондензира във вид на ледени кристали, т.е. тези бели следи, които виждаме, това всъщност са ледени кристали, които разяват слънчева светлина и това ги виждаме в този вид, който е познат на всички. За да се получи тези кондиционни следи, имам нужда от кондиционни ядра, както и при градушката. Тези кондиционни ядра се играят от неизгорелите частици от горилото след самолетите двигатели, които издият с изгорелите газове. И благодарение на тях се получават тези кондиционни ядра, които нарастват и се вижда в вида, в който ги виждаме в небето като следи. Има един друг феномен, който е свързан с същия механизъм, физически механизъм, защото знаете, че природа всичко е физика и химия. А математиката обяснява процеса, който ги обяснява. На малко височина, където има при силна влага, виждате в момента на снимка съм донесъл, това са наречени кондиционни шнурове, които се образуват при излитане кацане на самолетите, следствие на висока влага и разликата в нагряването под крилото и над крилото. Така че тези неща се виждат и на Земята, не само на 10 000 и 12 000 метра височина. Основният аргумент на хората, за да вярват в тези теории, нали, е защо обаче по време на детството ни нямаше толкова следи. За отговорим общо взето на всички тези конспиративни допълнения към теорията или защо следите понякога остават за по-дълъг период от време? Какви са научните обяснения, които стоят зад това? Първо, защо са повече следите? Казахме, че сме в дигиталната ера. Всеки може да отвори сайта FlightRadar24 и да види колко самолети на време в момента има в България заради затвореното въздушно пространство на Украина и Русия. Тоест целият трафик от Америка и от Европа към Близки и Средни изток минава в момента над България. Така че това обяснява големия брой следи във въздуха. А научното обяснение, аз ви казах, това е конденс на влага на голяма височина при ниска температура. Така че няма никаква конспиративна теория, защото не вярвам всичките прита са по света, са в един зал срещу собственото си население, защото те самолети, като излетат, минават от много държави. Те самолети се следят от радарните системи, не само граждански и военни. Така че ако някой има подозрение, че някой не прави срещу населението му, би предприемал мерки за спирането на тези полети. Добре, вие споменахте, че тази теория винаги връхлита публичното пространство във времена, когато предстоят да се вземат тежки политически решения. Тоест, кой има интерес това в момента да става на дневен ред? Българската камбанария, видите, че в момента две от трите групи за подозрение в такива случаи са активирани. Това са таксиметри, шофьори и ромското население. Сега остава само включени футболните фенове и картинката ще е пълна. Добре, а всъщност
Как можем да противодействаме на тези въпросни конспиративни теории? Смятате ли, че в такива ситуации медиите, включително ние, това, което в момента правим, трябва да има по-големи образователни кампании, нали, информационни, или това само допринася към страховете на хората? Проблемът е, че българското средно образование беше сериното. Едно време всеки завършил средно образование, така бяха поне 90% от българското население. Излизаше са и такива прилични знания по физика и по химия. И много лесно само можеш да си обясни какво е происход на тези следи. Тъй като в последните години всичко това беше разрушено като средно образование. Хората излизат с цяло някои зубрени неща, които ги помнят, като ги изпитат за следващия урок, вече не помнят нищо. И се много по-лесно в смисъл, не знаете, прост народ, слаба държава. Тоест един необразован народ много по-лесно може да се манипулира от един образован народ. Но не са ли именно представителите на това по-възрастно поколение голяма част от хората, които вярват също в тези теории? Аз може би като млад човек малко така реагирам, но все пак има и доста възрастни хора, които... Ами те, за съжаление, през последните 30 години минаха през толкова кризи и изпитания, че са готови да повярват всичко сами, само че обяснят лошото си положение в момента. Добре, и тъй като сме на финала на разговора, според вашите наблюдения в работата ви, кой е най-ефективният начин, когато видим и интелигентни хора да попадат в, как да кажа, този капан на конспирациите, да противодействаме на това? Как може да ги убедим? Става ли само с тези научни аргументи, които вие тук за две минути успяхте да изредите? Аз не знам по-добър аргумент от науката. Науката все пак е особено точните науки, физика, химия, математика, биология до някъде. Това са точно науки. Там 2 и 2 винаги. През 5 век е било 4 и сега е 4. Там промяна няма. За разлика от хуманитарните науки, там само специалисти са и по-други. Политолози, социални антрополози, които спекулират със страховете и надеждите на хората. И в резултат се ръжат такива конспиративни теории. До голяма степен и вие споменахте, социалните мрежи изключително много допринесоха за това. Да, социалните мрежи дават достъп до информация в неограничено количество, но тази информация никой не е проверява. Всеки може да пише всичко във Фейсбук. И после аргумента една жена на пазара каза, който беше едно време. Сега един човек или каза по телевизора или каза във Фейсбук. Така че това някак се ограничи. Въпросът е да има образование на хората, хората са наясно с физическите и химическите процеси и да могат да прочитат нещо, да се замислят, казват, бе, дали това наистина е точно така, дали не ме лъжат и защо ме лъжат. И както споменахте, да го проверят поне от няколко източника. Абсолютно, това е... Ние двамата с вас като журналисти знаем, че това е основно правило в журналистиката. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се, че поне огромна част от зрителите вече се чувстват малко по-спокойни, въпреки че винаги ще има такива конспиративни теории. Важното и нашата мисия все пак е да говорим с аргументите на науката и мисля, че това е всичко, което исках да кажа. Сега обратно към Симеон и Криси. Много ти благодаря, Флора. Още нещо с Флора или пък Ловци на митове. Очакваме скоро да обориш и плоската земя, рептилите и други важни неща, които витаят в социалните мрежи.